става на 2 години като институция. И като всяко 2-годишно дете, в него живее устрема към нови предизвикателства. Любопитство и онази искрена жажда да опознаваме света, смелостта и силата да и приемане на промените като възможност за израстване. Това ни предизвиква да растем и да ставаме по-добри хора. Учим се на адаптивност към трудностите, но най-важното, на което се учим, е да бъдем честни един с друг. Вярвам, че така изграждаме доверие помежду си, което е основополагащо за нас тук в Рене. А това е доверие, което носи спокойствието, че си на правилното място. Децата на Рене са истински пратеници на любовта и вчера ни го показаха в постановката. Те са тези, които носят важните послания към света и ние сме тук, за да се вслушаме в тях. Тук сме, за да подкрепим личността на всеки и да ги натискаме да четат повече. Вчера в последните часове си споделихме хубавите моменти от годината и сега бих искала да ви прочета някои мисли на децата за училището. За мен Рене е чудна страна, в която уча. В тази страна има добри деца и учители. Приключение. Заклевам се. Това е най-прекрасното училище. За мен Рене е училище мечта. Още не мога да повярвам, че намерих толкова добри приятели и учители. Всеки ден, когато стана, нямам търпение денят ми в училище да започне. Рене е училище без граници на знанието. Тук си развиваме въображението, създаваме много приятелства и сме толерантни, забавляваме се заедно. И любимото ми. Освен всичко имаме и градинка, в която сеем луковички и слънчоглед. Няма учебник, който може да преподаде това. Защото ценностите не се преподават, те се възпитават. И тъй като се учим и да се хвалим за успехите си, бих искала да поздравя всички деца и учители за техните малки, ежедневни и големи победи и успехи през тази учебна година. Е дейност. Поздравления не само за професионализма, но и за желанието да споделяте всичко, което можете, колеги. Поздравления за всички деца, които се включиха в най-различни конкурси, състезания, мероприятия, не само заради отличията им, но и заради смелостта да надмогнат притеснението си и това на родителите си. Пожелавам весел празник на всички. Наслаждавайте се на празничната ни програма. Най-интересното те първо предстои. Сега бих искала да поканя всички деца и учители, изобщо който иска да се присъедини, за да можем да изпеем нашия химн, който с дружни усилия създадохме. Текстът е на учителите. Музика, свирите, общуваме на бедни.
вечер.